Това е 2013 Audi Allroad. Това е като офроуд версията на A4 комби. Малко е завишено с друго окачване. Много готина кола. За България е идеална, защото може да кара по дупките, а същевременно на магистралата върви много добре. Много спортен вид, много европейски вид. Колата е бяла с бежов салон, с нови фарове. Малко е мръсна в момента, но така просто тръгва. Качва се в контейнера. Няма удари, няма чук и гек. Всичко работи. Седалките. Салона е в много добро състояние. Нищо не трябва да се прешива, да се преправя. Всичко си е оригинално, както си е. На мен лично много ми харесва тази кола. Аз обичам бели коли. И комбито е много европейско. Хубава кола за България. Купете я сега.